Господин Василев, може ли да внесете повече яснота за това, което излезна вчера като информация, така наречения български закон Магницки? Вие ли го пишете? Коя е работната група? За какво става въпрос? Обвиняват ви в репресии. Защо никой не знае от партньорите? Има работна група, която се ръководи от Министерство на правосъдието, Министерство на финансите, Външно министерство, ДАНС и редица институции са излъчили представители в тази работна група. Както знаете, когато излезе първия списък Магницки, имахме дупка в законодателството. Държавата нямаше как да защити държавните институции и държавните фирми по адекватен начин. Поели сме ангажимент тази законодателна празнота да бъде запълнена. Министерство на правосъдието е най-правилното министерство да се съобрази с всички и национални, и международни актове, така че да намери най-удачния начин как да се запълни тази празнота. Когато някой е санкциониран и това санкциониране поставя проблем пред българската финансова система и българската икономика от зараза, от допълнителните санкции, този проблем да бъде овладян. Като това, разбира се, трябва да подлежи и на съдебен контрол и всички други атрибути, които са присъщи на правовата държава.